Какво става, хора? Аз Коreanски утре. И днес ще реагираме на малки ютубър. Откъде взех идеята? Не знам. Измислих я и така. И ако кажете колко оригинално, за това нищо. Сега ще реагираме на Teddy X. Беше преди Teddy Pro, обаче аз вече забравих. Този човек съм го намерил и така в интернет. Със сигурност не е мой приятел. Така, добре. И сега да видим как ще започне. Сега да намаля това. Ще трябва да тестираш видеята. Забавлявай. Чудесно започване на видео. Браво, теб, Teddy. Ти за първи път ли си отвън? И в момента имам пълни проблеми с качеството. Сега няколко announcement. В разговор. Абе, ще пляскам. Ще пляскаш. Това ли ще правиш цялото видео, Teddy? Да, преса. Определено имаш проблем с психичното отклонение. Стани. Това е да. Той ще умре, бе, човек. Той ще умре. Майката му хаде да ми разгъл. Добре, няма да започваме. Какво? Камо, верно взгляд. Следващата седмица, 2. Ти я знам да човек, тъп съм. Ти, плюс 200 респект. Ти искаш да каза. Аз съм отвънка, бе, човек. Не съм бил тук. Не съм го казах. Да, каза го ти първия път. Ей, да ти кажа, животът е много тъжен, Teddy. Съжалявам да. Аз даже се съжалявам. Много ти е тъжен живота, братле. Какво те е направила братката? Това видео ще стане 5 минути след малко. За няколко announcement я ви каза. Един от тях... Те видях. По-добре, Teddy. Предполагам си към 5 клас. 6. Още не мога да смяташ. Да разкажи какво. Този канал. Не, телефонен канал, това е канал. Не, човек, това не е канал. Това е канавка. Не се засмях, не се засмях. Какво? Ако това видео събере... Това трябваше да е в интрото. Много ми е станало много дълго косата. Братлето има голям проблем пред камерата. Аз в момента съм пред камерата, обаче нямам такива проблеми. Butterfly. Абе, спусна. Ай, гол! Братлето, гол го още един път. Служи този звук. И ще ти пише налично. Защото този звук е много дофанен. Дига-дага-дага долу. Да, бабе. Ти имаш много големи проблеми и с психичните отклонения, и с нервите. Майко, да ми се реме. Майко.
Трябва да се изглежда доста изкуствено, да ти кажа. Това е неудобно. Давай, така. Сега ти обясня какво видях. Студия си нормално. Супер нормално, сигурно си. Някакъв странен силен звук идва. Гледам там на пътя и какво някакъв човек кара косачка. Абе, бразе! Аз съм от село и то е нормално тука. Също. Не знам какво сега да говоря. Устакът ми е порасна по-голем, бе. Какъв устак? Ти ли за 13 си? Ти ли за 13 си? Още не знаеш какво е устак. Това толкова те това. Не съм бе, так. Хора, съжалявам за аудиото, обаче не мога да направя по-добро от това. Съжалявам, просто рекорд да не ми е много добър.